Така. Аз искам да застанем от двете страни на изкушението и да си говорим и за ангели, за риби, въобще да проследим какво е изкушението, може би за нас, за теб, за мен няма да говорим. И въобще каква роля играе в... Изкуството въобще ли? И може би в човешкия живот. Ами то е навсякъде. Аз тук съм показал една малка част. Ако вземем четирите посоки на света, те са четири в момента ябълки. Ето тук най-горната е с трънния венец, който всеки го носи от нас. Това е егоизма, защото обърнатата дръжка навътре, нали, която е. Тук е вече другото изкушение с... Това е егоизма, обърнато навътре. Защото ние се изяждаме отвътре по някой път за някои неща, които не трябва или пък трябва, не знам. Ясно. Това е другия тип изкушение. Тук виждаме пък земните изкушения с мукините. Вече стигаме пак до рибите, до приказките за рибите. Ето тук има златна рибка. Стигаме там, откъдето започнахме, нали? Откъдето започнахме, да. Само, че златната рибка в началото я нямаше, нали? Ами, не знам. Сега в момента тук има... Във всичките работи съм сложил по една златна рибка. Защо? Ами, това е приказката за златната рибка. На предишното интервю обясних, че златната рибка трябва да я викаме, трябва да я искаме, трябва да я гониме или пък ние да искаме да дойде при нас и да отглеждаме, защото трябва да шанса... зовем. Да я зовем, да. Така и с ангелите, така и с всички неща, които искаме да ги направим в този живот. Ето тук навсякъде има по една рибка. Защо изкушението ти привлече? Я кажи си на... Защо изкушението? Може да кажеш много неща с изкушението и нищо да не кажеш. Затова изкушението е дълга тема, но тук съм показал точно четири типа изкушения. Основни. Да, основни, да. Които са в нас. Всеки страда от тези изкушения, така че да не ги обяснявам пак. Еми то без изкушение няма да сме хора, нали така? Ами до нека е така. Как мислиш? Така е. Добре, теб като човек на изкуството, какво те изкушава най-много? Говорим вече от към творческата страна. Работата, на да направя нещо ново, което не съм правил, което искам да направя. Ето сега, като завърших, тая сутрин завърших буквално тия неща. Лакирах, завърших и тръгнах. Иска пък съм тръгнал. Веднага почнах да работя. Аз съм се отървал вече от това нещо, което съм го свършил като дейност. Вече идва новото, което е другото изкушение, което искам да го направя. Има много други неща, които са в главата ми и да ги покажа. Ти от изкушение в изкушение скачаш. Нещо такова се получава. Точно така. На мен много ми харесва тази тема и естествено можем да говорим много. Да, ако имаш още нещо, което да кажеш. Не, да продължа в други... Да. Да, би ми било интересно за другата изложба. Да я продължиш, искам да... Твоето виждане лично, така ми е. Но това с егоизма наистина е много яко, да. Тук съм се изкушил да вкарам и два, примерно, ето един. Това е керамика и дърво. Значи това са два компонента. Това е пак изкушение. Може да вкарам и трети компонент. Но те вече те кой ще събират. Бъде третия? И метал. Това, нали, логичното. Може да ги направя обемни. Аз съм ги направил плоски. Да ги виждаме двоизмерно. Защото изкушението е, сигурно е много измерно. Отиваме в друга посока, но въпросът е, че тук е двоизмерно. Да видим на тази плоскост, която сме ние като хора, като индивиди, като мислещи хора. Какво може да се залепи за нас? Да, какво може да се види в двоизмерното? Вече триизмерното ще бъде още по-интересно. Предполагам, ако се насочим в тази посока да правим изкушение. Работиш с естествени материали? Само естествени материали, да. В другите ангели ще ги видим и тех. По същия начин. Там е, има кал, даже. Хайде да отидем към ангелите, който... защото там има едно зидаро мазачество. Тук разбрах. Значи има и слама, тук да. Има и... Тук има някаква древна техника, която ти използваш, която само баба ми е знаела за нея. Не, това е мой учител Свилен Блажев. Да. Той говорихме с него и той ме посвети в това нещо. Интересно е и те първо го развива, ми достава удоволствие. Защото е много просто, обаче казваш много сложни неща с това нещо. Това са го правили нашите деди. Именно. В Балчик, нали, балчишките материали, те са го правили, те си мазали къщи с това нещо. Това е тип глина. Да.
Нали, отиваме в библейската история за глината, за Адам, Ева и така нататък. Отново натурални продукти да, използваш. И да покажеш ангелите по този начин. Това е твоето виждане. Това е моето виждане. Да, питахме, защо нямат образи. И всеки да си сложи неговия образ на ангела, защото всеки има някаква представа за този ангел. В Библията са написан, т.е. в не в Библията, в иконописта, нещата са ясни. Там ангела е направен, нали, нарисуван, виждаш го как е, даже го копираш някой път, ако трябва. Тук вече всеки слага неговия образ. Твоя образ за ангел какъв е? По-различен е. Тук показвам това, което е не е точно универсалното, ами всеки да добави неговия си образ. А моят образ е по-различен. Тоест даваш шанс на хората да си добавят нещо. Нали? Това е провокацията. Картината е една провокация. Ти провокираш всеки, зрителя, който дойде, публиката. Да, по някакъв начин да реши какво дали ще му хареса, дали няма да му хареса, това вече негов избор. Или да аз от тук съм си свършил моите работи. Оттам насетне вече всеки решава какво да... Дали ще го гледа, дали няма да го гледа, дали ще го хареса, дали няма да го хареса. Но аз се чувствам удовлетворен от това лице. Мисля, че това е най-ценното, човек да бъде удовлетворен от това, което прави. Не, това ми стига. Да. Не знам какво да кажа. За мен наистина е истинско удоволствие да присъствам на тази изложба и да погледна нашия стар познат в друга светлина. И се надявам тази среща да не е последна, да бъде, може би, начало. Една от първите, да, началото. Една от първите сериозни срещи. Сериозни срещи, да. Добре, така да кажем. Ами на добър час на изложбата да пожелаем и още веднъж да кажа комплименти. Че изкуството не се разваля, купувайте. Нали? Така мога да си кажа. Темата за изкушението очаквам продължение. Добре, така че следва продължение, както се казва. Кога? Не знам. Когато те осени музата. Първо ще направя това, което искам в момента, да, което ме е взел, и след това пак ще продължа с... Ще бъде вече триизмерно, обещавам. Добре, ще говорим и за музата тогава. Добре. Окей. И можеш да видиш всичко от изкушението
през перото от ангела, което може да падне и по един или друг начин да даде знак за това, че нещо предстои, или пък белите ангели, които се надяваме непрекъснато да срещаме. Първо, благодаря на всички, че сте тук, за да споделим и да разкажем заедно приказките за ангели и риби и да кажа какво ме провокира и каква беше срещата ни с Николай Чехолов. Отново е продължение на една библейска тема. Започнахме инициативата по пътя на вярата и буквите, която ни отведе в Аладжа манастир. Именно в Аладжа манастир, на това свято място, срещнах Николай Чехолов и се запознахме. Разбира се, срещане с него заточно беше преди това, защото част от неговите произведения под формата на икони вече са в домовете на наши гости. Използваме ги като институционални подаръци. Но наживо тогава имах възможност по време на един пленер, който след това гостува като картинна изложба в Арт Галерия 12, тогава се запознах с Ники Чехолов и тогава възникна идеята той да ни гостува, защото той освен художник е иконописец. А иконописците са хора, които са докоснати по определен начин. И точно това ми направи впечатление в него. И така се зароди идеята да представи ангелите, защото ангелите са в нас, ангелите са около нас, а тематиката, която избрахме са приказки с ангели и риби, се свързва и с морето. Тоест, във всяка една от творбите ще откриете различни символи, които са и символи на вярата, и символи за нас, хората на морето. Сега искам да дам думата на самия автор, за да не бъда аз многословната. Искам да благодаря първо за посрещането, персонално на вас, като човек, след това като институция. Беше много хубаво, защото дойдох, посрещнахме ме, отворих вратата, гаража, влязах, търсихме корда, намерих и корда, защото предполагам, че доста ще се забава, но край на краища поделихме, направихме го. Всеки ще намери своята риба, ще намери своя ангел, надявам се.